Прочетахте заглавието, точно така. Ще направим нещо, което всеки неуважаващ себе си ютубър е направил поне един път. Размажете нехаресване! Нека да направим това видео най-нехаресваното майнкрафтско видео. Българско. Или най-нехаресваното българско видео. Така, става ли така? Става, защото аз казвам, че стане така. Смажи ти с лайк, знам, че го искаш. И ти знаеш, че го искаш. И сега се очакват мен да кажа нещо клиширано, което всички тапаци казват. Затова, ако искате да спечелите от лотарията или харесате сладки животинчета, изчерпах се. Но сериозно, харесвания или нехаресвания се тая, това са числа и мнения. Окей, не ви интересува. Така че ако сте ютубър случайно, пробвайте го това. Кажете на зрителите да сложат едно нехаресване и така вашите хейтери ще трябва да дадат харесване и става един много забавен парадокс. Обичам тия неща. Окей, добре, Майнкрафт, време за Майнкрафт, хайде. Но Крис, къде беше? Добър въпрос. Правех матури. Имам шестици, между другото, това ще сложа някъде скриншот. Доверете ми си, имам шестици. Така че гордейте с мен. Смажете едно нехаресване, ако сте съгласни. Окей, днешната идея е да отидем до Недъра и ще си кажете: о, Кристи вече беше до Недъра и взе каквото ти трябва. Е, ами ако не помните, светът ми беше изтрит и сега правим всичко от начало, наваксваме от начало, изобщо не е лесно. Понеже знаете колко много мразя да ви бавя, ще си оправя градинката и по най-бързия начин ще идем до Недъра, ще вземем нещото и днес съм преценил, че нещото, което ще престрояваме, ще строим отново, ще бъде кулата. Помните ли кулата? Аз я помня, ние дадохме свестно име. Трябва да го направим сега. Така че съвсем сериозно смятам, че днес ще бъде интересен епизод, така че останете до края. Бам-бам-бам. Окей, този път няма да бъда страхливо коте и няма да пропусна да си взема лък. Окей, скрънза съм, 6 стрели са достатъчно. Така и така съм крив с лъка, няма да свърши много работа. Окей, любопитен факт, това е нашия предпоследен епизод. Тоест още 3, бием дракона. Надявам се да успеем да бием дракона до 3 епизода, още де. И това е красиво. Окей, чао! Ох, колко е хубаво без никакви вандали. Не. О, не! Само не по портала, далеч от портала. SOS! SOS! Давай с лука. Правим го. Това нищо не стана, абсолютно нищо не стана. Сам го предизвиках, нали? Това няма смисъл. Окей, тръгвам си, отивам да търся Nether Fortress. Окей, това отне цяла вечност. Намерихме го, браво, ура! Мразя това място, изобщо не го харесвам. Съжалявам, влизане в злом, това е незаконно, не го правете вкъщи. Честове! Добре, имаме си торчове, всичко е прекрасно, не съм забравил нищо. Дай ми броня закон, искам броня закон. Това е броня за човек, но няма да кажа, няма, мерси много, мерси Майнкрафт. О, не, един такъв. Се забравям, блейзове? Как са на български? Парещи... Парещи светкащи. Окей, слагам пръст, за да не се изгубим. Някакъв парещ светкащ срещу нас. Много съм добър със щита. Всеки път успяват да ме оцелят. Тия никаква представа какво правят, обаче са готини, изглеждат готино, т.е. И затова, аз затова ги събирам. Уседло, окей, това е бинго. Това е бинго. За друго не мога да дойдеш тук. И защо Стив, нали, защо Стив може да направи меч, да убие дракон, но не може да направи седло? Ако следваме логиката, нали, де, но това е Майнкрафт, тук няма логика, тук дърветата, когато ги удариш отдолу, остават във въздуха, нали, но... Става въпрос, че стига, не може ли с две парчета кожа да направи седло? Може ли да не... Ще умра, това беше забавно. Правим гащи. Yes. И едно златце не ми стига за обувки. Добре. Не искам бос, трябва да... Едно златце, забравете какво казах. Окей, готово. Истински спец, Майнкрафт спец. Добро утро и добър вечер. Защо те поздравявам, не те харесвам. Бре, що не се появяват, трябва да направя някакво заклинание като... Базинга. Стане. Умри. Това не го изчакваш. И това ме подсеща, трябва да си направим уидър и да го убием. Може би другия епизод. Да, не, кажете ми долу. И вече имаме 12, супер. Да убием още един. Искате ли? Да убием още един. Защото познавам себе си. Ще има нужда от провизии и спешни айтеми. Да, окей. Ще убием два. Окей, ще убием три, или пък няма. Може би ще... Окей, това, тук сме, сторча. Окей, Окей, ще трябва да импровизираме някакси. Хайде, това е Майнкрафт, трябва да сме креативни, нямаме избор. Знам, че мога да скоча от тук, обаче знам, че мога и да умра, затова не.
Ах, прекрасно. Супер, да се махаме. Ча... Не, какво... Това рядко ли е? Йо, ти пък какво правиш тук? Как се дянват там? Как става това? Някакво... Прави си парти без мен, а? Парти без мен, прави си парти без мен. Има едно нещо, което винаги сме искал да пробвам. Окей, бягай. Окей, бягай. Няма се върна тук. Чао, сгубеняци. Беше ми приятно. Само да не ми влязат в света, защото това ще е ужасно. С Богом. Чао, чао. Чао, чао. Много любов и не забравяйте. Дислайк. Много е важно. И забрах, че съм махнал шейдерите. Уф, че е грозно. Yeah, сега си говорим за друго, бе. Секси. Секси. Думата е секси. Думата, която търсиш, е секси. Ама. Окей, знаете ли сега за какво е време? Джейк е ласт мен. Позволявам ти този път да дойдеш. Хипотетично сега няма да умреш, което е. Надявам се. Оле, не. Време е да отидем да си вземем конче. Най-накрая. Ще търсим същото като... като палачинко и като черен шоколад. О, това е красиво. Това е много красиво. Minecraft шейдери, препоръчвам. Колкото препоръчвам да дислайкнете видеото още сега. Мога и това даже май едно към едно с палачинко. Не, да май... Окей, палачинко... Буквално намерихме палачинко, аз не мога да повярвам. Това е истински късмет, знаете ли? Това даже може да е самия палачинко от истинския свят. Понеже... Али, от първия свят. Понеже се спаунват на едно и също място май. Така че... Тук виж, това е същия кон, което е много яко. Прекрасно. Вече все едно не сме си губили света. Буквално. Вижте колко сме яки. Джейк, погледни камерата. Камерата, Джейк. Камерата. Камерата е където зрителите... Джейк. Не ме на камерата, Джейк. Зарежи. Няма значение. Имам хубав комп. Хайде, чинко, палачинко и каквото се римува с чинко. Готов си. Това е. Лягай да спиш. Лека нощ. До утре, което е след буквално 3 секунди. Окей, ами не намерих по-тъмен кон от този, така че няма да... Не е точно черен шоколад, но става. Важното е, че Крис уважава всички цветове на кожата. Крави, ялате с мен, крави! С един куршум ще убия два заека. В случая кон и много крави. Окей, обаче няма да стане така, ще трябва да... Нямам ограда, така ще вържа тук кончето и ще... Ще направим ограда. Да, трябва да я разширя, размислих. Няма да стане така. Какво? Йоу! Ти от портала ли дойдоха или от някъде другаде? Не, нещастници! Ела насам, и не ми казвай ха. Майка ти е ха. Почувствай се затъпен, човек. Почувствай се затъпен. Нека моите обиди болят повече от меча ми. Окей? Много обичам да казват ау, ау, ау. Добре, предполагам, сигурно се чудите защо все пак продължавам да качвам на Майнкрафт. Истината е, че все още е весело, все още може да се направят някакви готини неща. И искам най-накрая да го направя както трябва, понеже започнах YouTube с желанието да бъда Майнкрафт канал преди... 6 години. Истината е, че не стана нищо от това. И чак сега, съвсем наскоро, когато се завърнах към Майнкрафт да направя някаква поредица за 20 епизода. И сега чак се казвам, хей, може би това наистина е забавно. И на хората им харесва, така че... Още 3 епизода Майнкрафт, още 3 епизода Майнкрафт. Правете бебета крави! Да, тоест... Да. Знаете ли, това изречение може да стане с запетайка и без запетайка. Правете бебета крави. И правете бебета крави. Във всички случаи работи, това аз съм изненадан, но това е изключение, окей, слагайте запетайки. Небето е много красиво и мисля ще... Значи липсва само Шрек, знам, липсва само Шрек в небето и щях да го сложа, обаче не става. Когато си с шейдери просто не можеш да смениш текстурата и така. И сърцето ме боли сега. Това, честно казано, ми е любимата дупка. Втората любима дупка става въпрос. Но тук ми е мината и тук всъщност, нали, се случиха всякакви простоти миналия път и исках да увековеча тази дупка. Като хипотетично построя кулата отгоре. Тоест, кулата, която ще правим днес, ще бъде входа на дупката. Входа на мината, един вид.
Така е, креативността тече във вените ми. Окей, Муцка. Така както знаете всъщност за кулата, използваме ето тази велика майнкрафтска книга. Ух, че забавен процес. Ух, че е хубаво. О, маги, спрозявахте ли се с мъжете? Дислайк, ако сте се спрозявали. Аха. Просто си знам много добре как съществува някой от вас, който си казва: аз уважавам Крис и във всички случаи ще дам харесване на клипчето, защото той го заслужава и може да ми казва да слагам дислайк, но това е глупаво. Никакъв дислайк, само лайк, защото Крис е готин. И това е много мило, знам, че има такъв от вас, все някъде там. Обаче, взимаме сериозни мерки за сериозна дейност, сериозно събитие и ни трябват сериозни хора, така че махни това харесване и го направи на нехаресване. Преди аз да съм направил твоето лице на не чак толкова хубаво лице. Шегувам се, нищо няма да правя на лицето ти, би било странно, но моля те, служи едно нехаресване, ако ме обичаш, и аз те обичам. Стигнахме до върха и това е прилеп. Това е летящ малък коронавирус. Какво правиш там? И познайте какво стана. Аз не съм си бил записвал фейскама до сега. Почти през една солидна част от видеото. Вижте какви джиджани шейдери. Вижте как правят уижу. Богатството на моя речник. Умри прилеп. Окей, дъждът е много готин и се чува много яко и е точно като в истинския живот, защото отвънка вали в момента. Впрочем, напоследък вали супер много. Това защо е? Харесвам. Аз съм странен. Окей, харесвам и да вали. Не ми харесва да съм навън и да ме вали. Това не знам кой го харесва. Йес, ой че комфортно. На мен ми харесва. Чувствам се като вкъщи. Само в къщи, нали, стените не са от истински камъни. О, вау, вижте това, зомби гори. Това знаете ли защо е? Защото не е дислайкнал моето видео, както го помолих. Да, ето това ще стане, когато вече го дислайкне. Но когато пак го лайкне, аз пак ще запали. И в книжката всъщност е показано доста яко стълбище. Така че искам да го направя хубаво този път. А не като миналия просто да ги нахвърли и да се надявам да правят пътечка нагоре. Мисля, че стана много яко. Мисля, че кулата стана много готино. И сега като се замисля, май остава... Да, от всички сгради, които имахме, остава само Смуп и къщата на... т.е. сладкарницата на Ани, която тя сама дойде да направи. Мога да я поканя в следващия епизод, да я помоля да... Искате ли да поканим Ани? Да я поканим да си направи сама къщата. Тя си знае как я направи. Аз нямам представа. И не мога да я повторя по никакъв начин. Окей, Муцка, направих и прозорци. Не съм ли готин, а? Да може да се вижда красивия свят наоколо. Ох, нямам търпение да застрелям някой. О, и трябва да направим къщичката на дървото. Трябва. Спешно. Окей, значи другия и по-другия епизод си имаме работа. И то доста работа. Хайде, милка и приятели, елата насам. Покажете малко любов. Правете малко бебета крави. Видяхте ли, използвах шегата от по-рано? Това всъщност беше доста смешно. Окей, мисля, че ще бъде така доста добре да сложим торчева абсолютно навсякъде. За да не се появи някоя гад и да ни се сипе красивата кула. Или някоя от оградките. Отново, защото вече се случи много пъти. Нощта е красива. И това е Крипър. Влизам вътре, лека нощ. Ако кихнахте по времето за клип, на здраве. И ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се, има вкусна торта. И също, ако това видео ви е харесало, дайте му една палча надолу. Знаете, че го искате. И знаете, че и аз го искам. И аз знам, че вие искате аз да се чувствам добре. Понеже аз искам вие да се чувствате добре и знам, че вие знаете това. Но наистина, супер много мерси за цялата подкрепа и на всички членове на канала. Какво правите? Защо го правите? И мерси, че го правите. Вие сте златни. Казах вече това за кихането, казах това за абонирането, казах това за дислайкването, така че ако не сте го направили, направете го, погалете ми егото веднъж, моля. Не искам да има нито едно харесване това видео, окей? Okay? Има ли направо ще направя иглички на човека, който харесва. Никакви харесвания, никакви. Окей, okay, мерси отново. Чао, чао. Много любов и... Четете книги. Чао, чао.